Здравейте, искам да ви покажа една партия на контрола 5 минути. Аз съм с черните фигури. Тук играем защита Карокан. Той реши да подмине смяната на D5 и ето виждате, хваща тук важни пунктове. Аз тук доброволно искам да си затворя офицерът и с някакви атаки, съответно F6 и C5 да мъча да пробивам центъра, ето F6. Сега той тук ако вземе, не е добре, тъй като конят ми може да стъпи на E4, дамата съответно на конят съответно на B6 от B8 да иде, офицера на D6, рокадо, открита линия F, в смисъл играта става приятна. За това той се отклони. C5 естествено, аз продължавам да атакувам центърът му. C3 той се защитава. Кон C6. Рокадо. Тук решавам да открия линията F, той тук може би сбърка с взимането с коня, но партията е на кратка контрола все пак. Тук вече няма пешката на D4. Няма пешка по вертикалата D, която да защити. И вече виждате първите проблеми. А F4 не е хубаво, тъй като виждате диагоналът G1 A7. В даден момент може да му изиграе лоша шега. Шах. Този ход не разбирам целта му. Някакво отрязване на царя, но аз може би трябваше веднага да взема, но избрах дама взима E5, F4, естествено шах, да се възползвам от темпото. И тук реших да взема. Тук трябваше да прикрия с коня най-вероятно. Но сбърках. И ето, виждате вече неприятностите. Тук някакви идеи да идвам на D3 с темпо и да таком, но да пазя на H7, но няма време, тъй като той директно сменя. И единственият ми контра шанс, както виждате, е офицера да мине на B7 и да хване там диагонала и да мъчи нещо. Съответно и заплаха към дамата. D4, това вече е ключов момент в партията. Офицерът вече е доста силен. Тук искам хем мат, хем кон, така че единственият му ход най-разумен е шах. Цар D6, кон F3. Ето вече блокирва се диагонала. Офицерът вече не атакува полето G2. Но пък аз имам кон F5. Виждате колко много идеи се виждат на дъската. Кон G3, топ H8, кон E3. Отделно ако махне коня се остават много атаки. Въобще позицията става твърде интересна. Той иска да смени дамите от ключовото поле E5. Затова аз играх кон E3, за да предпазя своята дама с коня. Така се каже. Тук много важен момент. Да не играя цар А6, тъй като малко мат ще стана. Цар C6, кон F5. Е, тук много интересен момент, виждате. Тук, въпреки че той на ход, че обявява шах, трябва да се има напред, че едно той има темп с този ход. Въпреки това той вече е в загубена позиция. Ето след цар D6, пешката на G2 става твърде слаба и има много заплахи. Той сега, да кажем, че пази топ G1, аз взимам с офицера и пак не може да защити. А в същото време искам тук атака. Ако нещо такъв ход, примерно, пък тук. И виждате в един прекрасен момент как почти загубен, как опитах 2-3 прости ефтини трикчета и те станаха. Благодаря ви за гледането.